Нови екоавтобуси тръгват по линиите на градския транспорт в София. Тяхното официално представяне беше днес на площада пред храм паметника Свети Александър Невски. Кметът на София Йорданка Фандъкова благодари на общинския съветник Карлос Контрера за поетата инициатива. От днес до 1 август поетапно влизат в движение нови 60 автобуса. Основно в северните и западните райони на София, в районите Нови Искър, Кремиковци, разбира се, има линии във Връбница, в Надежда. До този момент там се движиха автобуси на възраст между 15 и 25 години, дизелови, без климатизация, така че смятам, че с този проект за договор с частен оператор за въвеждане в експлоатация на 60 нови газови автобуса от най-висок екологичен стандарт Евро 6, правим една нова стъпка в борбата срещу замърсяването на въздуха. Искам да благодаря на всички, които имат заслуги, ако мога така да кажа, за това да направим един изгоден за общината договор. Разбира се, вносителя господин Контрера, който внесе доклад и защити доклад в Общинския съвет. Карлос Контрера заяви, че неговата група в Общинския съвет на Столична община желая да върне чистия въздух на софиянци. Съвсем накратко аз благодаря и на кмета за подкрепата. Наистина докладът мина с усилията на политическата група на ГЕРБ и Патриоти за София. Така че резултатите вече са на лице и могат да бъдат видяни и са от полза за столичани. Това, което бих могъл да допълня след изчерпателното изявление госпожа Фандъкова, че за година с 1120 тона минимум ще се намалят вредните емисии от въглеводороди. Т.е. това е една много сериозна стъпка към подобряване екологията на града и изпълнение на онази програма за качеството на атмосферния въздух, която беше приета от Общинския съвет преди около месец. В тази връзка да кажем и нещо друго. Това е една от най-сериозните инвестиции през последните години в северните райони на София. Ще бъдат обслужвани линии, които до момента бяха оперирани с 20-30 годишни автобуси, като подчертавам, че доставката на тези нови газови 60 автобуса са едно допълнение към общата политика на общината. Т.е. тази година има и една стъпка в повече, с което се надяваме наистина да работим за комфорта и добрия превоз на гражданите. В крайна сметка, при едни чести, редовни, климатизирани автобуси, хладни през лятото, топли през зимата, това ще бъде и стимул за гражданите да използват по-често градския транспорт, а не личните автомобили. Автобуси са допълнение на програмата на Столичната община за обновяване на градския транспорт. За Национална телевизия България 24, Гергана Якимова.